е дебютант в футболна група. Нека да го пожелаем успех. Той ще получи на подарък след малко от футболния клуб. Успех на Младен Маринов в днешния двубой. Аз да ви съобщя съставите на двата отбора. Домакините номер 88 Венцислав Димитров, плюс Ели Маркес, 6 Домир Трифонов, 3 Любчо Макенджиев, 28 Атанас Атанасов, 7 Радислав Анев, 8 Николай Петров, 21 Мартин Станкев, номер 10 Бето, 14 Четин Садола, номер 9 Лъс Едуардо, старши треньор на отбора Цанко Цветанов, гостите от Пирин Гоце Делчев, 83 Абдия Диков, 3 Димитър Пиргов, 4 Афанас Драгомички, 5 Любомир Дуцев, 6 Атанас Коданин, 7 Албин Роман, 8 капитана Петър Лазаров, 9 Борислав Казуров, 10 Василин Марчев, 20 Драги Коцев, 21 Васил Панайотов. Това е съдия на двубоя Георги Кабаков от Клоти с помощници Георги. Добре дошъл на кмета на Велико Търново Даниел Панов. Добре дошъл на стадион Иваново. Добре да се късмет. После смеял са, чел се да разпостава. Не те пути. И така всичко е готово. Време е да пожелаем успех на Етърци. Дано не зарадват с промена в днешния двубой. Тя ще бъде първата натиска промена в футболна група. Huh?